Охо, симпатяги! Почваме днешния Q&A с въпрос от Димитър Георгиев. Така той пита, какво обичам да правя през свободното си време? Виж, Митко! Като всеки уважава себе си ученик през учебната година, аз обичам да чета. Но какво чета в момента ли? Виж. Ще опитам пак. Ето, Хари Потър. Интро. Дами и господа, вие сте с новия канал на Боби Гън. Георги Петков казва: опиши брат си с 3 думи. Надут, егоист, печен, супер брат, добър. Следващия въпрос е зададен от Влади Георгиев. Той ме пита, кой ти е любимият отбор и играеше често FIFA? Влади, виж. Любимият ми отбор е Арсенал. Не бях роден, когато паднаха от Барселона на финал на Шампионска лига, но съм гледал записи. Бях фен, когато падаха всяка година от Байерн Мюнхен. Иван Петков ме пита, кой ти е любимият ютубър? На мен любимият ми ютубър е Анди Студио. Те са двама симпатяги, Анди и Дани. Ако някой случайно не ти знае, линк в описанието им кажете, че Боби ви е брат. Следващия въпрос е... Свърме като пижама, чакайте. Така е по-добре. Така, следващия въпрос е от Александър Ангаров. Той ме пита, ще направиш ли клип за Фреди Меркюри? Искате ли клип за Фреди Меркюри? Пишете долу в коментарите. Така, втория въпрос е зададен от Валентина Стефанова. Тя ме пита, коя е любимата книга? Така, вече съвсем сериозно. Любимата ми книга е Хари Потър. Сега ще ви кажа една история. От началото въобще не исках да чета книгата. Но за да ме накара брат ми да чета, направи една кръстосовичка с карта. Скрия в книгата и не ми даде да я видя. Аз бях много любопитен и исках да взема картата, защото мисля, че в нея е скрито съкровище. Той обаче ми каза, че ще ми даде кръстосовицата и картата, само ако прочита 50 страници от въпросната книга на Хари Потър. От началото не се съгласих, обаче детето в мене наделя и реших да прочита 50 страници. А той гадняра, заедно с неговите колеги от университета, беше изтеглил една карта от Google Maps и ми каза, че в кръстосовицата се крие ключът към разгадаването на картата и откриването на съкровището. Обаче след като прочетох тези 50 страници, се оказа, че има продължение към картата, което ще мога да взема, само ако прочета следващите 50 страници. И така аз взех и си прочетох книгата. Сега ще ви пусна един материал, ама да не ми се смеете на прическата, моля ви се. Дякова! Ето тук е Дякова! Да! Ето виж! Дякова! Кровището е у дома. Върни се обратно у дома, огледай се добре. Виж старото дърво, което ти обичаш. Постой до него и той ще ти каже истината. 1999 година, само това пише. Съкровище. Какво ста? Това са македонски! Обещахте да не ми се смеете на прическата, нали? Въпросното съкровище, заедно с всички македонски пари, които имаше в него, се е събрала точно 14 лева и 34 стотинки. Разбрах накрая, че всичко измама, след като намерих батерия от лазер във въпросното съкровище. А датата на писмото, което беше в кутията, беше 1898. Обичам и мразя брат ми за това. Но пък прочетох въпросната книга. Руми Такева ме пита, как реши да започнеш YouTube канал? Мама каза, че и двамата с брат ми сме много артистични, но понеже аз съм по-красивия, канал е мой. Димитър Тотев пита, ще има ли гейминг клипове в канала? Още не съм сигурен, но мисля, че ще има Fortnite в истинския живот. Това беше от нас, симпатяги. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте за канал и дайте